Здравейте, деца! Готови ли сте за днескашната тренировка? Да! Добре, да започваме. Правим 5 повторения на дясно с вратлето. Раз, два, три, 4, 5. Напред и назад сега. Раз, два, 3, 4, 5. И сега пълен кръг. Раз, два, 3, 4, 5. И сега на другата страна. Раз, два, 3, 4, 5. И сега рамена назад. Раз, два, 3, 4, 5. И напред. Раз, два, 3, 4, 5. И сега кръста. Раз, два, хубаво, 3, 4, 5. И сега назад и напред. Раз, два, хубаво, 3, 4, 5. Браво! До тук страхотно. Сега, знаем, че колената е много важно да ги загряваме, особено когато бягаме. Сега няма да тичаме, но просто правим така леко масажче, защото ще клякаме. И така, сега хубаво разтриваме и започваме. Раз, пак, два, добре ли сте отзад? 3, 4, 5. Така. Добре. Сега заставаме настрани. Така. Така, били? И така, правим с дясното кръче. Имате ли място? Така. Така хубаво да се разтегне. Раз. И сега местим на другото. Два. Точно така. Справят ли се всички? Раз. Два. И последен път. Браво на всички. И така. Добре, изправяме се. Така. Сега. Дигаме ръцете горе. И колкото можете долу. Така. Хубаво да се разтегнат краката. Два. Даже на пръсти, ето така. О, хубаво да се разтегне. О! 3. 4. И последно. 5. Изморихте ли се? Можете ли още? Айде още малко. Айде сега долу. И правим така. Виждате ли всички? Няма. Кой колкото може. Да. Така. Да, точно така. Браво. 3, 4. Благодаря ви за прекрасната тренировка. Благодаря ви, че бяхте с нас. И до следващия път!